Съботната вечер, нашето предаване Студио 18 продължава. Сега ще си говорим за нещо изключително актуално, нещо, което през тази седмица се разви, всъщност през последната седмица се разви така доста динамично. Мой гост е Калоян Желев, да кажем автомобилен експерт, човек, здравейте, който следи цялата индустрия. Говорихме се преди една седмица за това гостуване, но сякаш не знаехме какво ще се случи за тези дни. С тези думи на уста влязох в студиото. Здравейте на вас и на зрителите на телевизия Скат, че само 6 дни, а колко много събития за тези 6 дни. Така че действително много, много силна седмица от гледна точка на новини, включително и от България в автомобилния сектор. Разбира се, една много голяма част, преобладаващата част от тях не беше неочаквана. Много от тях бяха планирани отдавна. Имаше ги в всички работни графици за работа на съответните институции, но, както знаем, нищо не е станало, докато не е станало, така че трябваше да го чуем официално обявено, за да можем да поразсъждаваме и също така да имаме вече 24-часовата дистанция на първите реакции от страна на индустрията и също така и на политиците. Ами да започнем там. Какво чухме от Урсула фон дер Лейен? И доколко това, което те поставиха като граница за 2035 година, не е просто някаква политическа ситуация, желание, а е нещо реално, което може да бъде наложено на една цяла индустрия. И то е една от най-важните индустрии в световен мащаб. Нека първо да кажем, че електрификационният импулс не е новост сам по себе си. По-скоро новост е някакси неговото ускоряване, неговото хиперинституционализиране, и новост според мен също така е, без да го споменават пряко, абдикацията от идеята за технологичен неутралитет. В момента, нека първо да кажем на зрителите за какво говорим, вчера бе обявена актуализацията на климатичния пакет на Европейската комисия. Този зелен пакет, за който точно така, който е основата на зелената сделка и бъдещето на въглеродния европейски неутралитет през 2050 година. Бяха поставени нови, по-амбициозни желони по пътя. От гледна точка на автомобилната индустрия, това означава не настоящите 37,5% намаление на въглеродните емисии спрямо тази година през 2030, а вече 55%. По тази причина и името на пакета е готови за 55. Fit for 55. Това на практика означава забрана и на продажбата на автомобили с двигатели с вътрешно горене от 2035 година. И именно това само е една от любопитните новости, да отворя една скоба, налагането тук, да кажем, на една технология. Да кажем само, че няма да има нови автомобили след 2035, а това не означава, че сегашните изцяло ще бъдат сменени. Може би тези, които са произведени 2021, да, но т.е. няма да е толкова рязък спада, защото четох няколко коментари на хора, които очевидно не познаваха този въпрос, затова правим това уточнение. Говорим за преустановяване или по-скоро това е, нека не забравяме също така, че това е само предложение. Този пакет е на фаза предложение. Тепърва предстои национални дискусии, обществени дискусии, секторни дискусии, обсъждане в Европейски парламент. Тоест, според не един и двама анализатори, предстоят около 2 години дискусии пред това предложение. А първите реакции индустриални са доста остри. Също така имаше сигнали от водещите 2 държави в Европейския съюз, Германия и Франция, че планът е свръхамбициозен и че те остават ангажирани с голямата цел за въглероден неутралитет, но не виждат смисъл от този свръхамбициозен график, който Европейската комисия предлага. Така че тук отново обаче трябва да отбележим, че в Германия и във Франция предстоят избори, нали, с тази така модерна зелена вълна може чисто политически много бързо да се обърне. Като нищо, в някои от тези държави зелените могат да се придвижат по вертикала по отношение на общественото си влияние, както и на парламентарното си присъствие. Така че наистина крайно любопитно, изключително динамична историческа ситуация, която е част очевидно от динамичното ни време. Но така или иначе, нека обобщим. Свръхамбициозно предложение, което предизвика, да го наречем любезно, знаци на съмнение
относно приложимостта и смислеността си в индустриалните среди. Като започнем от Европейската асоциация на автомобилните производители, минем през Германската асоциация на автомобилните производители, която е една от най-мощните индустриални асоциации в Германия, и завършим също така с асоциацията на доставчиците на автомобилни компоненти. И трите, по различен начин, формулирайки го, се възпротивиха на обстоятелството, че се налага една конкретна технология. При положение, че има технологична възможност, ако ще гоним емисионен неутралитет, той да бъде постигнат с повече от една технология, включително настоящата конвенционална, чрез преобразуването на горивата с устойчив произход. Но така или иначе предложението е факт. Той е на масата, започва неговото професионално, обществено, национално и междунационално в рамките на общността обсъждане. Ще видим какво ще стане. Има време, в което категорично няма да ни е скучно от гледна точка на автомобилната индустрия. Добре, но тя основополагаща за много економики в Европа. Ето, нали, да започнем дори с Германия и Франция. Тя е фундамента на търговския ни излишък. Те са хората, които могат да диктуват икономическите правила. Факт, и точно заради това сигналите, които идват точно от икономическите двигатели на общността, Германия и Франция, показват, че така амбициозно очертаната рамка подлежи на ревизия. До каква степен, доколко, това предстои да видим. Също така, предстои за мен много интересен хор от разнородни гласове, защото ако автомобилния сектор и изобщо индустриите, свързани с автомобилното производство, посрещнаха плана с известен скептицизъм и с нескрито желание той да бъде дискутиран в посока ревизия, то, да кажем, зелените лобисти бяха възхитени. Така че ще слушаме разнороден хор, от крайна подкрепа до пълно отрицание. За мен големия въпрос като българин е къде сме ние в този процес. Тук, където колкото по-стара е колата, толкова по-нисък е данък. И да започнем от това. И тук, където ние разполагаме с едни почти 4 милиона автомобила, автомобилен парк, които са на средна възраст около 20 години, която е най-високата в общността, в неизвестно техническо състояние, предвид качеството на техническите прегледи, които извършваме, и също така, които фактически пренасят обществените отношения на колелата си. Помислете си само, близо 90% от товарооборота и пътникопотока в страната се движи от автомобили. На практика те са гръбнака на транспортната система. Качеството на нашите обществени отношения на практика зависи от качеството на колелата, върху които го движим. Така че при 30 годишния ни отказ да управляваме тази система както трябва, ние сега сме изправени пред една задълбочаваща се пропаст на изоставане, защото европейските цели стават все по-амбициозни, докато при нас ние дори не сме започнали обществения разговор на тема какво е състоянието на автомобилния ни парк, защо е такова, важно ли е да го подобрим и какви мерки трябва да предприемем, за да го направим. Както и да си поставим срокове, разбира се. Но ето стикерите, които трябва всъщност да регламентират именно отровните газове, които се изпускат, фините прахови частици, т.е. това, което е новото в техническите прегледи, предизвика огромно възмущение в обществото. Т.е. ние изобщо не сме готови за нещо подобно. Една от причините за това възмущение е именно липсата на обществен разговор и на това хората, които сме ангажирани с тази тематика, да се опитаме да обясним на прост, разбираем език какво следва, защото то в известен смисъл е необратимо. Дали тези мерки ще бъдат смекчени или цялостно преосмислени в хода на започващото десетилетие, на вече започналото десетилетие, така или иначе пътят е натам. Ние искаме да се движим, замърсявайки по-малко околната среда, независимо от това каква технология ще има под капака. И също така ние имаме нужда като страна от това да не караме скрап, който е регистриран под формата на движещи се автомобили, а да имаме някакъв по-модерен автомобилен парк. Не забравяйте, че исторически автомобилите от края на 19 век насам са модернизационен инструмент за обществата. А тук по-скоро се превърнаха в заплаха за националната сигурност. Така че ние предстои да водим един такъв обществен разговор, който да постави тези теми, и да помислим как в нашия национален, икономически, обществено-икономически и социален контекст
задачата подлежи на решаване. На решаване с инструментариум, който е по силите ни, и също така решаването и с амбициозни цели, с поставянето на амбициозни цели за позитивна и конструктивна промяна. Така че в този контекст аз много се радвам на обявения вчера нов климатичен пакет, защото силно се надявам най-после отново външна сила и външен импулс да предизвика наш вътрешен разговор, който при това е закъснял с 30-ти години, което е повече от поколение време. Тоест, ние сега, освен че трябва да го започнем, предвид изоставането си, трябва да имаме нагласата и че ще го водим с изпреварващ темп. Защото в противен случай рискуваме да попаднем в групата държави, между които ще се отвори още по-голяма бездна по линия богатство-бедност. Тъй като един от основните рискове, който автомобилната индустрия провижда пред насилствената електрификация или по-скоро ускорената електрификация, нека да бъдем по-дипломатични, е тъкмо това, че както каза Карл Ставарес преди няколко месеца при обявяването на обединението между Fiat Chrysler и PSA Group, основната задача на автомобилния сектор е да обезпечава едно от фундаменталните човешки права, това на свободно придвижване. Когато ускъпите крайния продукт, вие всъщност реално и ефективно възпрепятствате консумацията на това основно човешко всъщност, право. Да кажем, че поне с 30% са по-скъпи електромобилите от това е, това е само цената им, стойността на придобиване. Цялата им стойност в течение на целия живот, включително амортизацията, тъй като предвид ускоряването на иновационния процес, автомобилите започват да стареят по-бързо, електромобилите още по-бързо и всъщност тяхната остатъчна стойност намалява ускорено във времето. Така че ние тепърва предстои да видим разгръщането на този проблем във времето. Но аз предлагам да не впрягаме каруцата пред коня, защото това е не най-същественият и най-важният проблем. Още един проблем, който е свързан с въвеждането на каквато и да било друга алтернативна на изкопаемите горива за движваща технология, са мрежата от зарядни станции. Тоест, това е зарядната инфраструктура. Всъщност, в плана, който беше представен от председателя на Европейската комисия, има дори изисквания за това. Точно така. Аз също го видях. Това, което предстои да разберем всъщност, е каква ще бъде обществената цена, която ще платим за този ускорен преход. Защото ако се замислите отново ретроспективно и исторически, конвенционалната зарядна инфраструктура от всички бензиностанции, които за нас днес са дадености, е развивана повече от 100 години, за да придобие настоящия си вид. И да напомним на хората как при построяването, завършването на магистрала Тракия имаше един участък, който нямаше бензиностанция и се оказа голям проблем. Това е трудно свикване. Помня го и аз. Да. Така че ако лишите една бензинова или дизелова кола от нейната бензиностанция, тя ще изпадне в проблем сходен с електромобил, лишен от зарядната му станция. Тоест, това ускорено, този ускорен импулс към електрификация трябва да води пропорционално и до развитието на зарядната инфраструктура. Нещо, което само по себе си е колосално не просто организационно и инфраструктурно усилие, но то означава и мобилизация на огромен обществен финансов ресурс, при това в много кратък исторически прозорец. Точно поради всички тия въпросителни ние с вас в предварителния си разговор си говорихме колко ли време ще издържи цялата тази концепция. Аз, разбира се, нямам кристална топка и не мога да кажа. Но, слава Богу, сме в такава възраст, че ще можем да видим целия процес в неговото развитие и в всичките му фази. За сега виждаме фаза на първоначален импулс, последван от още по-амбициозни цели. Добре, но все пак има и производители, които всъщност обявиха вече този курс още преди да е ясен план. Volvo е един пример с такъв, макар точно с така новите китайски собственици. Точно така е. Самото посрещане на тази концепция в автомобилния сектор е нееднородно. Но ако забележите, това е реакцията на относително по-малките производители, на които им е сравнително по-лесно да бъдат по-гъвкави и да се трансформират по този начин. Които си имат специфичен сегмент от пазара. Автомобилен производител с размерите на Daimler, BMW или Volkswagen Group, който 100 години е произвеждал една технология, е като голям кораб. Той може да промени курса си, но не с такава скорост. Те завиват бавно и променят скоростта си бавно.
По тази причина индустрията е изправена пред огромни предизвикателства, които са свързани точно с миграцията от една технология към друга, при това в условия на много тежък и суров политически натиск. И, както виждате, куп други икономически и социални фактори, които действат в пресичайки се в една точка. И само утежняват задачата и правят процеса още по-предизвикателен и най-вече скъп. Защото това е изключително ресурсоемък процес, който трябва да бъде платен от някой. Този някой е крайният потребител обикновенно. Нека наистина хората се замислят какъв ресурс ще трябва да се отдели, за да може да разработят тези технологии, така че от 2035-та си цялото производство да бъде такова. Така, това е по отношение на технологията. Скоро четох един анализ за състоянието на британската електрическа мрежа, електроразпределителна мрежа. И за състоянието на тази последна миля, която е особено важна за увеличаване на плътността на зарядните станции, електрическите зарядни станции. След като Великобритания вижда в това, в състоянието на тази последна миля, която според тях не е значително обновявана в последните 50 години, голям проблем, който ще изисква неизвестен обществен ресурс и време, за да бъде уплътнена до степен, в която да бъде съпоставима с конвенционалната зарядна инфраструктура, така че електромобилите да навлязат още по-дълбоко в обществения живот и в транспорта. Та след като там има обществен сериозен разговор и големи въпросителни по отношение на това какъв ще бъде този ресурс и можем ли ние изобщо да изпълним тази задача в този кратък период от време, който сме си поставили, какво е положението тук? Да погледнем всъщност тази индустрия в България. Една от причините да се чуем преди седмица е така рекламираното бъдещо производство на електромобили в България. И там коментарите, особено в социалните мрежи, са крайно разнопосочени. От какви са тези сапонерки, с които симулират дейност, до ето сега е момента всъщност един нов иновативен стартъп да направи своята поредна крачка в България. Къде всъщност истината? Първо да кажа, че разговора за това каква е България като автомобилна инвестиционна дестинация, независимо дали говорим за компонентите за автомобилната индустрия или за крайното автомобилно производство, е голяма отделна тема, за която един разговор няма да ни стига. Аз не виждам някъде... Нещо, което ще продължим. Очевидно, да. Аз все още не съм видял смислен отговор, изведен след обществена, професионална или секторна отраслова дискусия на въпроса добре ли е за България да имаме автомобилни инвеститори? Ако е добре, защо? Част от каква наша стратегия за създаване на определен профил на страната би било това? Изобщо големия контекст изобщо на тая тема ми липсва. Оттам насетне в отрасъла на автомобилните компоненти е факт, че ние дръпнахме доста, но дръпнахме само в сравнение с себе си, сравнявани с минал исторически момент. Ние все още далеч не сме автомобилна инвестиционна дестинация, въпреки че някои от проектите безспорно са успешни и, както виждаме напоследък, търпят и развитие, което е чудесно, разбира се. Това е едно. Второ, нека кажа, че симпатизирам на много от действията на служебното правителство и най-вече на този позитивен и конструктивен дух на промяна, на вливането на струя свеж въздух в това, което приличаше много на застой в последното десетилетие. Така че сам по себе си импулса на служебния министър на икономиката Петков да излъчи позитивен сигнал на инвестиционния фронт е чудесен. Много добре за краткото време на този пост, в което е имал да свърши толкова много неща, че човек си задава въпроса как изобщо е физически възможно. Той успя да стигне до тази тема. Така че до тук поздравление, все пак. Оттам насетне всеки с достъп до интернет и малко повече любопитство ще види какъв е профила на така наречения инвеститор. Според мен съмнителен, предвид текущата му съдба в последното десетилетие от създаването им. Те са създадени през 2010 година, имат, как да кажа, нееднозначна съдба зад себе си. На всичкото отговоря... инвеститор, холандски инвестиционен фонд. При това, който е влязал в компанията след обявяването на фалит в началото на корона кризата.
Също така виждам в края на миналата година подписано подобно споразумение за намерение, подобен документ за намерение с Гърция за производство на тези автомобили в Волос. Не чувам нищо за развитието на проекта. Там също, мисля, доколкото си спомням, времевите срокове бяха в порядък 24 месеца. Така че подобен инвеститор, над подобен инвеститор винаги виси един голям въпрос. И аз предлагам да следим развитието на ситуацията, защото, както знаем, нищо не е станало, докато не е станало. Сега има подписано само писмо за намерение, което е едно чудесно начало. Нищо по-добре от това България да бъде реиндустриализирана, но да видим дали това е метода, дали това е инструмента и най-вече дали това е производител. Но иначе ние трябва да сме напълно наясно, че ако искаме да станем привлекателна автомобилна инвестиционна дестинация за големите индустриални играчи, за големите индустриални участници, ние трябва да подредим държавата си така, че тя да представлява една привлекателна среда. Играхме го с презните надежди по отношение на Volkswagen. Беше един изключително наивен, даже си позволя да употребя силната дума, малко инфантилен разговор водихме обществен на тази тема и разбира се, нищо не стана. Да, в крайна сметка. То беше малко обречено. Като едно голямо желание, едва ли не на всички, да. Се едно за светлото бъдеще, което ще дойде утре. Точно така. Голямо желание, но неподплатено с никакви действия на терен, с никаква подготовка и най-вече с никаква национална стратегия. Аз така и не разбрах ние защо искаме. Коренно различно от това, което Словакия направи, да. Преди години, да. За да стигне, да. Днешното си, да. Положение. Точно така. Тя е един чудесен пример за това, че ако искаш да тръгнеш в една определена посока, ти първо трябва да решиш защо искаш. И след това да извършиш една поредица от устойчиви действия във времето, които да докажат на тези инвеститори, че ти действително стоиш за тези си намерения. Ние нищо от това не направихме. На всичкото отгоре, за да бъдеш привлекателна инвестиционна дестинация за автомобилен производител, ти на първо място трябва да представляваш вътрешен пазар. Трябва да има вътрешно потребление. Това е още една тема, за която няма да ни стигне едно предаване. Какво е състоянието на българския автомобилен пазар? Защо е такова? И какво би следвало да бъде в светлината на, ето, теми като вчера? Нещо, което ние... Това е още една от големите отраслови теми, разговор, по която дори не сме започнали. Камо ли да стигнем до някакви изводи, да решим нещо, да го разпишем и да започнем да го прилагаме в живота. Свърши ни времето. Аз много ви благодаря за това участие. Надявам се, благодаря. Че този разговор ще го продължим и има много какво да кажете. С удоволствие, действително е така. Останете с нас.